panorama meadows, Pakistan. Lele Hora, brutalna road. Brutalna. Спряхме да пиеме чай и продължаваме. Пореден ден от нашето пакистанско пътуване. В момента сме в долината Астори. И много хубаво. Може да погледнете за какво иде реч. Наближаваме едно от най-красивите места в Пакистан, Deosai Plains. След малко ще го пресечеме, ще направим видео там. Здравейте, приятели, намираме се в Deosai National Park. Един от пакистанците каза, вика, това е рая на земята. Не знам дали ще се види, но в далечината зад мене се вижда Нанга Парбат. Това е най-високият 8000-ник в Пакистан. Долу са моторите. А зад мене е езерото Deosai.
Малко съм задъхан, защото надморската височина е 4000 метра. Пътя е черен и взима малко от енергията на адвенчър. Леле, колко е хубаво! Само заради това си струва да се изтърпат всичките мъки, които изживяхме. Дъждове, жеги, разтакаване и така нататък. Ами, това е за сега. Отправяме се към следващата точка.